Аз няма да говоря. Не, стига. Боби! Ама бъди бе, как няма да говориш пак, бе? Бъди бе! Карай го да приказваме, човек. Говори, ма. Ми говори ти, бе! Няма да Мама ще говоря. И Боби! Кажи го, бе! Ама няма да се правиш. Ма ти кой отраш, ма? Анди бе, Боби! Не мисля такова, много ме притеснява и нещо сега. Извиняй, Айде бе, известен ще станеш пък ти, кой искаш? Ама сега на мене той да прави цигански работи, ма! За циганка не може да излизаш на главата, ко си мислиш, ма? Само зъбите ми не може да притежаваш. Боби! Кой той бе? Абе, не го позна. Абе, мани се от тук, бе. Боби. Боби? Ай, кажи твоите жълти зъби. Боби. Абе, къде са ти зъбите, бе? Ама, погаш, кой ти изпардя, бе? Кой ти изпардя зъбите? Абе, вчера преднал някой на зъба ми. Значи падна. То да беше Какво да само на направя? единия, ама то не е само на единия, на всички. Ма ти да ми притежаваш зъбите ли искаш, ма? Боби, Искам хайде, нещо, Боби. нещо. Какво прикат? Абе, ви какво прикат, ти? Аз си съм приев джама. Абе, Иванчо, ти къде си, бе? Абе, Иваня, бе! Абе, Иване! много се размигах, вижте май. Сега ще го побъркаме, Иван, чекай, какво става с тис. Иване! Не знам, кой ще го побъркаме, с често да ли? Чекай, вие да Абе, не ти сте. ли лъвчето, бе? Ние ядахме честно. Боби! Какво правиш, бе? Ами ядахме честно. Какво да направя сега? Ами... Иваня, бе, ние ядахме честно. Абе, Ваня, още ли не обутва Бобче, бе? Колко време чакаме, бе, Ваня, за тебе? Бобчето още ли не е облякано, бе? Боби, Алекс, какво става? На паметника вкаш. Ходи, излизай, бе. Ходи, бе. Ще пикаеш ли или не? Ами... Бобчето има ли пипи, мами? Има ли Имам Бобчето? пишка, ма. Пишка? Бобичка, има ли пишка, мами? Дам на красата, ма ще се изпика. Отзади е, бе. Бобче, излизай с него да го документираш. Не мога. Къде гледа тя да излъга, ма? Айде, ма. Той бобчето изтървание, какво да прави? Бобче, стана за кот стана. Не знаеш какво правиш? Бобие! Изпикали са бе, Бобие! Вие се смеете, ама сега Иванка, той ще види. Ние пред тях насухме музиката да играем печета. Боби, Алекс! Алекс. Боби! Абе, много миришеш, бе! Абе, миришеш на чеса! Тук не си го слагал ти чесън! Аз го рязах, бе! На три!
На 4 на 3. Еми нарязах Гуко. Няма да говоря повече. Ваня бе, айде бе. Абе, той Бобче още Абе, не е обякано, абе. бе. Не оболи той Бобче, бе, Иване. Колко още да чакаме да закриеш Бобчето, да не Няма види, да бе, играя, бе. бе. Няма да игра повече. Ами няма, ето кичека. Ти чека свърши. Чека. Кечек. Чек. Ех, сто с чесън, ама. Яко Бах смърдим. ти много пърдим човек да Какво правиш? Смърдим ли, пардим ли? Нищо не мога да разбера от теб. Ти мисля, че пардиш. То няма нищо. Стига, ма. Духа ми на празно. Мисля, че ми духа на празно. Искаш ли аз да ти духам? Дайде! Еми дай да ти духам, бе. Ама май духът нещо ти. Докато мира сама. На курва ще миришеш на жена. На смърдня мириче. На чесън бе, Бобя. А от време на време пръска, бе. Пръска ми, бе! Пресна, бе, изпразни го, бе. Да се прата гайто. Иване, къде остана бе, Иване? А. Тук заспахме бе. Ами, Ваня, ти нарочно ли правиш, бе? Ти отрепа колата, бе, човек. Май, да го нямаш без зима.